Позволете ми от ваше име, както и лично от мен, да изкажа благодарност към всички уния, които не пожалиха сили и време при монтирането на нашата нова придобивка. Ура, другари! Да ни е честита! На добър час! Заповядайте, другар Петро. Нека да се надявам, че в деня на нейното откриване ще се завиши съзнанието на зоната. За настъпи онова време, когато няма вече да се питаме кой и защо чупи новите придобивки. Ми да ни е честита още веднъж. Благодаря. Здраве! Тъкмо на време. Ще ни върви като попудари. Да не се намокрите, другари Виделов. Много силно заваля. Вземи под носа. Бягай, ще се намокри. Чадър над другари Виделов. Първо, че много се намокрите. Ето, ела, блата назад. Памети. Айде, аз ще изчакам. Бягайте. Айде, по-бързо! Айде, влизай в колата! Дай пътището на там. На добър час. Рангелов, не можах да те позная така. Ма късмет извадих дъжда. В тая спирка. Абе, то няма да спре скоро. Свърших цигарите. Отсреща има, ама ще се намокнем в здравата. Наметни това. Златен си готин. Знаеш ли, така е жена ти. Може ли? Така и... Тук поне ще си довърши работата. Тук в зоната е спокойно. Обаче, тя и бунгалото ще те вземе, ако не се опичаш работата. Знам ги аз жените. Душичките им знам. Цигари да ви се намерят? Какви ще обичате? Предпочитам Родопи кутии. И колко ти струва развода? Той нервите са повече от парите. И вижте, майката си трака и природа. Като гоблян шарена, като китеник. Какво става, бе, Деша? Как така се оставя да ти повлече живота? Ха? Полека, полека. А така. Не бой се.
Напредва Пумпала. Браво, Пум. Или Игнато номер 2. Аз изчезвам, оправите се без мен. Къде? Как къде? Нали знаеш, че имам час при зъболекаря? Пумпал, я дръсни една клечка под казанчето. Когато се разтопи восъка, Готово. ще го прецедим през марли и край на паразитите. Виж тия кафявите точици. Ето това са кърлещчетата. Те смучат силите на пчеличките. Защо ми говориш като детски писател? Как? Ами, пчелички, кърлещчета. Не чувстваш ли, че обиждаш един от двама ни? Аз отивам за марля. Калине! Калине! Тук съм. Дюбари. Рангелов си взел животно. Какво живот? Куче ли, коза ли? Не видях добре. Куче вече може. Пенджик. Остана един гол. Плати си данъка, отглеждай владей. Требопасен бозайник обаче Голяма беля ще ми отвори. не се разрешава. Рангелов? Козата! Абе, я го остави човека. Жена му го изгонила от апартамента. Главата му е пламнала. Ще ни съсипе дръвчетата. Рангелов? Той няма право на коза в зоната. По закон. Абе и Сотирови нямат право на овце, но отглеждат ли 40 екземпляра? Отглеждат. Абе, не знаем как става тия работи, бе. При Сотирови е друго. Виделов им разреши. Естествено. Овцете им пасат трева без торови хербициди. А Стоян Виделов пие стерилно мляко. Мести бе, какво чакаш? Еле съм. Чакам. Не чакай, вземе мерки. Какви мерки? Спокойно, Чакларска. Спокойно. Оставете на мен. Оставете Цочо Лунгуров да действа. Така, както е казано в дебелите книги. И без това трябва да мина край него. Ще му отправя предупреждение номер 1 от ваше име. Опа! Откъде се взе? От Унгария. Балатонска порода, без люспи. Обаче, нашите шарани не могат да му свикнат. Гонят го, не го приемат. Алкохолът прави мъжете импотентни. Какво? Алкохолът прави мъжете импотентни. Какви са тия приказки, бе? Сега. Аз излизам за малко. Честит, Рангелов. О, Лунгуров, заповядай.
Много си мъничко, бе. Много си сладичко, бе. Ще те изям. Как се казва? Лечо. Понеже е лен. Колко даде за него? Как колко? Ви купили го или по втория начин? Намери го. Пороя го да влече. Тогава той не е Лечо, а Влечо. Ти трябва да почерпиш. Абе, аз не само, че черпя. Аз мога да плащам и членски внос за него. На здраве. Дивото зове. Джек Лондон. Какво е това? Опитай. Опитай да? Диво прасе. С този чекларски обаче ти ще си имаш неприятности. Защо? Заради позайник. Заради Лечо? Да. Чекларски отмъстителен. По 1 май му взех 2 тройки и още не може да ми ги прости. Казвам ти само за сведение, не кажеш сетне, че не съм те предупредил. Вземай мерки. Какви? Документ някакъв, фактура от горското. Научен дец и нещо от ако можеш, уж за научни цели. Я виж това тук. Попълни. За какво се отнася? Данни някакви. Ще прочетеш. Внесохме скъпа техника, компютри. Не бива да бездействат. Извинявай. Ама не ви ме мръзнаха тия глупости. До кога ще хабите хартията? Мен ако питаш, така е. Глупости са. Ама няма как. Няма как. Бонев, твоята другарка току-що седна на електрическия стол. Сега, ако обичаш, попълните за анкета. Айде стига, моля, ти се омръзна ми. Не дай така, бе, човек. Преброй до 10 по тогава режи. Нали знаеш как може да бъде изтълкуван всеки отказ? Дръсни там. Обещавам да отгледам 3 кошера. Ами. Заповядай. Опитай. Само не ми каза, че си вегетаранец. Не мога. На диета съм. До 22 часа. Лунната. Знам я. Няма ефект. Всяка диета пане е стрес. Това го пише в дебелите книги. Яко бичоня вътре. А тя крутува. Това за балекарския стол е много удобно нещо, ще знаеш. Няма мърдане. Трябваше на времето да запиша стоматология, имах тая възможност. Що мадами минават през ръцете на един заболекарщо чудо. Но с този мой идеализъм много зайци ще гоним на оня свят. Много! Кой е? Аз съм. Донесох пчелния клей, както бяхме говорили. Прополиса. Що бе, тате, във ваканция сме. Джаркай. Санремо се стига с пот и кръв, а не с лежане. Айде, татко, анданте! Анданте ком аморе!
Без тия номера. Има още 15 минути. Вирджиния, не бъди така жесток. Вирджиния, ти си една желязна леди. Ти си, меко казано, Маргарет Тачър. Плюските конформисти такива. Поне да го върже. Пуснал го избори, 5 пари не дава. Ма казах му да го заключа той. 5 пари не дава. Спокойно да е, нали има ограда? Боже, ограда. Ти много добре знаеш, че неговия дял е недовършен. Това са 2-3 метра. Виках ти на времето да ги довършим, а ти не даде. От влаковете се будя нощта. Особено от товарния. В 3:20. И до сутринта се кокоря. Не от това. Аз ще ти кажа, маме. Влюбена си. Така казваха в един филм по телевизията. Влюбените не спят нощем. Момиченце, гледай си в чинията. А пък за влаковете четах нещо, много интересна история. Изоставали в едно село с плана за бебетата. Как беше? С размножаването. С раждаемостта. Да. И накарали един влак да минава сутрин към 4-5 часа. Народа се събужда от тракането и за кога да заспиват наново и като си нямат друга работа, правят бебето. Какви са тия приказки, Пум? Ама пише го, бе, мамо, ще ти дам да го прочетеш. Хайде в леглото и много да не знаеш. Бързо. Татко, тебе те обичам повече. Какво е това? Кое? Това. Ами, ударила съм се преди 2 дни. Ти какво? Нищо, бе. Пошегувай се. Лечо! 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 Само да разбере Виделов. Как можах? Играта е за тебе. Сряда по същото време, Боре. Ще чакам. Окей, шеф. И без това окей. Аз дет съм бил в колеж, не го употребявам, ти на всяка втора дума окей. За бекхенда ми какво ще кажеш? Бекхендът ти е добре. Форхенда ми не е добре. Трябва да поработя. Какво има? Казали сте да мина. Вие бяхте?
Рангел Рангелов. Съсед на Чехларски. Он е сгръмналия бойлер. Къде ходиш ти, бе, Рангелов? Какво става с теб? Тук съм. Чао, шефе. И без това чао. Имаме си наши думи за случая. И ни трябва чуждите. Някакво животно се осиновил, за което ме сигнализираха своевременно. Щом толкова си искал да осиновяваш, защо не за едно дете, примерно? Какви поколения възпитахме? На кучета и на котки налитат. А никой не взема едно дете да отгледа. Дете, аз имам друга Виделов. Момче. Но сега в момента е с жената. Ами животното? Намери го след бурята. Положи го. И го спасих. Ти спасител ли си, Рангелов? Защо стоиш тогава в зоната? А не отидеш на Слънчев бряг, примерно. Да спасяваш давещи се полекини. Термоса. Не са хубави тия работи, Рангелов. Не са хубави. И защитата ти се провалила, имам сведения. Отложи се за днесен, поради липса на кворум. Какво значи това? Двама от комисията не се явиха. По-точно там бяха, но излязоха да изпушат по една цигара. И не се върнаха. Любенов и Василев. Професорите случайно не се върнаха. Бойлерът ти изгърмява случайно. Много случайности, драги. Много случайности. А това говори за какво? За какво? Говори за типична закономерност. Ти знаеш, зоната се бори за зона първенец. И повече такива случайности няма да бъдат толерирани. Имотът ти е под всякаква критика. Ако средства не ти достигат, заем ще ти бъде отпуснат. Ще докладваме на министъра на финансите, примерно. Но естетика трябва да има. Да. Сега, относно бозайника. Ти знаеш, Рангелов, че отглеждане на бозайници в зоната не се разрешава. Така че в най-кратък срок си длъжен да вземеш съответните мерки. Момент. Ало! Виделов. Посегнали са на спирката, майстро. Щупили се едно стъкло. Кога е станало това? Тази сутрин го забелязах. Обади се на стъклопоставяне. Обаче дойдат, тя не дойде. Те са длъжни. Действай. Разполагаме с научни кадри. А науката изостава от живота. Какво е станало? Дребно хулиганство. 200 научни института, Рангелов. И до сега не успяха да открият най-обикновено неразбиваемо стъкло бронирано. А това означава какво? Означава край на дребното хулиганство. Майка момичка. Колко са потайни тия жени. Като вода под слама. Трябва да я проследиш. По нея и щрак с апаратчето. Защото трябва да имаш и доказателства. Абе, с апаратчето не е излизала без мене. Сега сме в отпуска. От 2 седмици сме в отпуска, само да седнах да я ходя 2-3 пъти, не повече. А престачките се увеличават. Може да излезе и нещо друго. Пак от брата знам, че в зоната имала една, която събирала момичета и срещу заплащане. Къде живее? Ще питам, обаче, кой може да плати за такова нещо? Дай бакарчето.
Добър ден. Иване, разтвора свършва, Иване! Ники, не пипай тая гадост. Чуваш ли? Пристигам тука. Навсякъде отворено като в хан. Не се научи да заключваш. Бойлерът ти гръмнал. Навсякъде мръсно, разхвърляно. Живееш като в обор. Ники, ела. Тати! Поглеждам в млековарката. Жаба. Ела сега да ти покажа нещо. Гледай. Гледай колко е красив. Лечо, ела тук, Лечо. Това е Ники. А? Ники! Хайде вече тръгваме. Харесва ти, нали? А? Хайде по-бързо да е. Ух. Томовете са 5. Ало, другарче, къде тук човек може да си купи цигари? Елате ще ви заведа. И аз отивам там. Страшен журналист ще излезе от тебе. А? Право, Каменчо. Готин, нали още на ракия? Ето тук. Какво има, бе, Бонев? Другаре за цигари. Какви ще обичате? Предпочитам Родопи кутия. Елате. Ο δρόμος με ακολουθεί, Χριστέ και Παναγιά. Аз Лечо няма да го дам. Какво става с тебе? Готин, още една ракия, казах. Аз стигаре. Дай ми набира. Довиждане! Налей ми още една. Знаеш, че други да не сервират душе. Ще се напиеш. Искам да се напия. Тя и сърнето ли иска да вземе? Хайде, край на предаването. Бъдиш ме, а? Никога не бъде. Твои са, нали? Намери ги. Хвърли на пътя. Майстор си готин, за тая работа си роден. Родена на кой ти пристава? Бачкал на половин обороти. Във вестниците писаха, че разрешават. Вестниците.
Нали знаеш тук кой разрешава? Какво каза той? Не ме приема. Опитах от тук от там. Не. А каква печка видях? Сименс. Микровълнова. Да лошо ли ще бъде за сърната да се развъртя? Машала, заглади косама. Какво го храниш? Кондензирано мляко. Нашият камен селедон го подхранихме. Швейцарски лиценз. Много му се отърси. Ей го на в английската гимназия. И да китара свири. Ще го хвърли в естрадния бизнес. Какъв умен поглед. Ще проговори. Всичко разбира. На мен разчита. Не бой се, ще те оправим. Няма да позволим на субективния фактор да си разиграва кончето. Айде де. И не се дърпай от Виделов. Виделов е разбран човек. Искам да кажа, че е лош човек. Но е много добро, като се натрупа. Как беше в теорията? Количествените натрупвания водят до лошо качество. Айде върви. И кротко. Кротко. Абе, къде се намира 32 улица? Тука, бе! Тука! Милчо, инкасаторката. За ток. Колко? 18:20. Ти нямаш ли? Ако имах, нямаше да... Мислих си, че имаш някакви запаси. Кога съм имала запаси? Мислих си... някакви запаси. Хайде, жената чака. Моля те. Айде де. Това не са твои пари. Не. Коя да пусна? Пощальона? Ага. Докато мъжът ти отива в града, Чули ме? тя остава насаме в кухнята с помощника му. Така е в Калифорния. Така е. Барабата й хвърля едно око и сега ще видите какво ще стане. Да поднасям ли вече? Момент. Няма как. Касетата е взета под наем. Те може да се разсърдят, но ние сме длъжни. Другаря Виделов ще го минем по бедност. Моля ви се. Тук всички сме равни. Само, че дръвни няма. Аз мога да разваля. Чакай малко. Чакай. Заповядайте, вземете. Правила съм ги по рецепта от Борда. Много са вкусни. Добре. Камене, какво става, бе, татевото? Продължава. Другата касета. Какви са тия пари? Но моля ви, ще не обидите. Не си права, Лунгурова. На този етап отношенията ни са все още стоково парични. Айде. Айде, де. Абе, нямаше нужда, ама айде. Да не бавим прожекцията. Сега гледайте. Какво става в тестото? Пощалена чука по 2 пъти. Нали това беше заглавието на филма? В общи линии добре, не може да им се отрече известен професионализъм. А и лентата им също така на нужната висота. Каква лента, бе, маестро? Мадамата е на висота. Как ти беше името, Камене? Джесика Ланш. Джесика, маестро. Искам да кажа като артистка. Защо и като фигура?
Знаеш ли, съседка? Като те гледам, така и в тебе нещо от тази Джесика Ланш. В общи линии искам да кажа. Вяра Виделов, моля ви. Вирджиния, не дай да свариш. Майстор ти има набито око. Няма грешка, при него няма грешка. Лека нощ. Благодаря ви за всичко. Изповядайте пак. Довиждане. Лека нощ. Лека нощ, Славче. Лека нощ. Искаш ли да дойдеш с мен? Разбира се. Я, зърничка. До песе ли говориш? Как да ти кажа? Разхождаме се. Какво ти е? Не искам да говоря пред него. Всичко разбира. Мислиш, че съм превъртял? Но е така. Още щом го поведох и започна да се дърпа. Разбрах какво съм намислил. Мисля да го пусна в гората. Жестоко, но... По-добре сега, докато не съм се помислил. Лечо! Лечо! Тук, Лечо, тук. Ще се глобяваме, Рангелов. Ще се глобяваме. Карай. От утре! Край! Решил съм вече! От утре край! Ти какво се разтърпера? А? Я се стигне малко. Кой е Виделов, бе? Началник е бил. Я се прибери животното. Слабо е за гората. Ще загине още първата нощ. Много ти благодаря, Бонев. Хай. Аз те имах за по-коляв човек. А? Какво като е бил началник, бе? Изнервен съм. Не можеш да си представиш какво е да се излъжиш най-близкия си човек. Много ми се събра, много. Горе главата. Няма да се предаваме без бой. Стига, повече не ми долеви. Постъпило е предложение за прекратяване на играта. Кой го внася това предложение? Чехла винаги ги правиш едни. Трябва да си вървя, куме. Ама първо дайте да го решим на въпрос. Стига въпроси, господа. Живот е кратък. Затова отлагай и владей. Докторе, ти не се обаждай. Относно бозайника на Рангелов. Ние като актив не можем да останем безучастни. Лунгуров, искаш ли се и ти запознати със случая? Думай, Лунгуров. Какво да думам? То е ясно. Заедно с бойлера, това е второто чрезвичайно происшествие за полугодието. Държа да се отбележи. И двете происшествия стават в двора на един и същи обитател на зоната. Това не може да не се отрази на нашата програмно-целева дейност. Сега, основание за тревога няма. Но все пак сме длъжни да проверим. Какво да го правим този Рангелов? Тая черна овца на зоната. Изкажете се. Лунгуров, какво предлагаш относно бозайника? И въобще, що за бозайника? И има ли той почва у нас? Предлагам да се национализира. Тая терминология вече демоде. Лично ме накопитеш.
С гнилия либерализъм трябва по-решително. Днес си му разрешил Тиф бозайник. Утре той ще поиска питомен. Кон ще поиска да отглежда в зоната. Ако не се намесим ние, като пълномощници на историята. Бе, аз винаги съм казвал, че без тебе сме загубени, местро. Не ме прекъсвай. Знам за твоя прожектор, насочен срещу ласкателите. Но в този миг аз съм искрен, както никога до сега. Не дай, Цочко. Не дай. Без майта. С тебе си. Водини да му... Докато има Виделов, ще има и зона В2. В 16 часа. Китайският вестник Цзинци Цанакао представя в днешния си брой развитието на българския туризъм през 40-те години след създаването на Балкан Турист. В статията се добавя, че днес България е сред 9-те най-развити туристически страни в света. Вестникът изтъква изключителното внимание, което българското правителство отделя на развитието на туризма. Бе! Куче! Как се казва? Виделчо, нали Виделов мой кръстник? Много му се играе. Единствено е в зоната. Иди при брата. Той знае нещо по оня въпрос. И... Има такова нещо. Проверих. Иди приготвени и вземи такива цигари. Това е паролата. Разбрали? Здрасти. Добре дошъл. Дай едни цигари. Заповядай. Предпочитам кутия Родопи. Не чули? Кутия Родопи. Чакай да видя. Вече имаше. Тук е някъде. Внимавай да не стане някой фраз. Скараме всички. И ти, и аз. Цялата зона. Давай. Там е написано всичко. Само го прочиташ. Добър ден. Добър ден. Тук ли е работилницата за гублене? Работилница чак не. Просто ателие. Ако искаш, разгледай каталозите на Вилер. Заповядайте. Какво ще обичате? Това ли е тайната вечеря? Интересувате се от гоблени? Просто се сетих, че има нещо такова. Вечерята също я работим, но тя е много скъпа. Това е воденицата на Буше. Много се търси напоследък. Колко струва тайната вечеря? Вие да не сте Бонев от финансовото. Точке? Я дай една чаша за другаря. Не, вижте, готински ме изпраща.
Чак. Пощалонът чука по 2 пъти. Заповядайте, другар Лунгуров. Инженерът да не спи вътре, а? Извинете. Пардон. Излязоха с детето. Знам аз кога да дойда. Тук ли си, сама ли си? Вирджиния. Вирджиния. Тази жена идвала ли е тук? Момент. Не. Не се безпокойте. Кажете, аз, ако трябва, ще платя нещо, но искам да знам истината. Господ вижда. Честен кръст. Заповядайте, вижте. Моите помощнички. Маргит и Руми. Момичета? Другарят иска да види нашето производство. Красиво. И помощничките също. Радвам се, че ви харесват. Добри момичета са, трудолюбиви, но нямат жителство. И докато чакат да им се уреди, идват да ми помагат. Руми, заведи другаря да види новите модели. Заповядайте. Насам. Това да не е Виделов. Шефката го прерисува от снимка. Ще му го подари за рождения ден. Ама той идва ли тук? Още се дърпа, но ще дойде. Може ли якенцето? Тук е. Заповядайте. И вие, другаре Лунгуров. Това между другото. Идвам по поръчение лично на Виделов. Сложили сме те в комисията по случая Рангелов. Защо и мен? Ами... Лично майсторто те предложи. Сега жените ги стигаме навсякъде. А по-представител на мадама в зоната и синява и... Няма. Това отместро е пълно куку. Напълно съм съгласен. Откакто жена му замина за Виена при внучето, Виделов не е оня Виделов. Самия той си изтърва веднъж. Какво съм аз, вика? Само една голяма пенсия. Това да го попълните. Обаче му оставиха колата и шофьора. Кой е Виделов? Един пенсионер. Не дей. Пенсионера, ма на разположение. На разположение? Всяка сутрин се бръсне, слага връзка и чака да го повикат. Куко. Да, ама активно куко. И което е по-важно, несменяемо куко. При такива се чака само биологическата развръзка. Биофинал. Абе лично, тебе много те обича. Джесика, дайте вика след оная вечер. Джесика. Ами какво да правиш, хормона го друса. Затова кротко. Подали сте молба за джамахирията. Не е разглеждана още. Един телефон и всичко отива на кино. Сложили сме те в комисията по случая Рангелов. Защо и мен?
Лично майсторто те предложи. Сега жените ги стигаме навсякъде. А по-представителна мадама в зоната и си няма ли? Няма. Това от майстора е пълно куку. Напълно съм съгласен. Откакто жена му замина за Виена при внучето, Виделов не е оня Виделов. Самия той си изтерва веднъж. Какво съм аз вика? Само една голяма пенсия. Това да го попълните. Обаче му оставиха колата и шофьора. Ще си докараш някой инсулт с тия схеми. Не я разбереш науката ти, Лунгуров. Да. Голяма работа е това. Велика. Мишо, притей това пясък, Мишо! Някой ден ще ти дам да прочетеш нещо. Аз като работя ставам нов човек. Всичко е тук, на земята, в зоната. Разчертано, оградено. Както при кадастра. Този ми е отляво, онзи ми е отдясно. Този е с мен. Ще хапнем, ще пинем. Оня да върви на Франкфурт на Майн. Назад към пещерите, а? Защо назад? Напред? Дай така, Лунгуров. Ти не си прост човек. Чехларски се оплака на Виделов. Назначена е комисия. Али сега? Утре да те няма. Цял ден. Теб и обичето. Комисията аз оглавявам. Минаваме, правим оглед. Тази колиба тук. Я разглобяваш и я махаш още сега. Да няма и следа от бозайник. Сядаме, съставяме протокол, отнасяме го на Виделов и дело кончено. Аз и без това утре трябва да слизам долу в града. Имам работа с адвокат. Но какво да правя с Лечо? Няма да го мъкна по канторите. Е, гората. Връзваш го до вечерта и после се го прибираш. Айде, чао. Не сме се виждали. България. Дела и документи. Селянка има, ей, там отзад е селянка. А после се оправяме с него. Така е, бе. Какво направим? Готино, някаква комисия ще минава днес. Дай да скрием и Лечо пред тебе, а? Как да го оставя в гората, Егот? Сърце не ми дава. А бутни го в гаража. Бутни го в гаража, пък каквото му е бил късмета. Благодаря ти. Хора сме в края на края. Родился Найде. Така е записал рождената дата на своето 8 дете. За колко време? Няма да се бави. Ще запише по-късно един от неговите възпитаници, Христо Геданов, майчиния си език и видях, що е наука. Тогава ми се отвориха очите, светна ми и разбрах, че съм бил българин.
че има с какво да се надигаме и ние българите и че трябва да радим за бащиния. Вирджиния, защо не доведе дъщеричката? Аз взех Камен. Бодрата смяна трябва отрано да я ангажираме. Да гледа, да се учи. Кой ще управлява това население, ако не си подготвим заместници? Зете, с тренировки. Те сега децата... Добър ден. Добър ден. Приемате ли доброволни сътрудници? Маестрото така ще се зарадва. Здрасти. Здрасти. Много се радвам. И аз се радвам. Здрасти. Хайде да тръгваме. Да тръгваме. Благодаря, добре. Ето тук. Добре изглеждате. Да. И вратата му не е там. Къде е фотоапарат? Трябва ни документация. Няма плаки. Во? Сега да видим къде е добичето. Няма го, бе, тате. Не се вижда никакво. Тук беше. Сигурно го е скатал някъде. Нашата задача е да направим оглед. И нека да действаме малко по-дълго. Твърде доматите беше насъдил в този двор поне. Елате към епицентъра на взрива. Оле. Гледайте. Стъпайте внимателно, има ръждасени пирон. Бре, като че ли избухнал фугас. Полека. Това сякаш бомба, Тате, ето, поливката му е съборена. Браво, тате. Наблюдателен си. Аз пък имам една такава идея. Защо не се посъберем над вечер при мене? Имам чудесно шуменско пиво. Ще поканим другаря Виделов. Да се видим като съседи. Да се опознаем. Аз мисля да приемем предложението му на първо четене. Това е отговор. До вечер. Айде тогава. Айде. Ще ви чакам. Това артелчик е голема работа. Ще си узакони заведението. Идеално. Добър вечер. Хайде бе, душице, хайде бе. Хайде, имам нужда от помощ тук. Здравей. Здравей. Добре дошла. Я? Какво ще кажеш? Страшно е. Ебала готин. Чакай малко. Страхотен си. Взимай. Я, от това малко. Да, благодаря. Ето и от това. Да, и от това. Малко магданоз се разсмие от седица. Ей сега. Закъснях ли? Няма. Точен си като швейцарски часовник. Това за вас, а това за мен. Мадам, заповядайте. О, благодаря. Пак елегантна, пак очарователна. Добър вечер. Нямаше нужда. Пиене има достатъчно. Домашно е, малиново. Виделов се забави нещо. Що ли да го поканиш? Аз защо? Той нали знае? По-друго си е да го покани някой официално. Да му се проможда. Аз ще да отида, но виждаш, всичко това мене чака. Да. Иди, Милчо. Ти трябва по-често да се мяркаш пред него. Да се опознаете. Ами, че то така става? Не ги обичам тези работи, бе. Какво толкова е? Само казваш. Народът вече се е събрал и чака. Твърди, Милчо, докато не съм тръгнала аз. Ще се върна с готов паспорт за арабската джамахирия. Добър вечер, другар инженер. И вие ли сте тук? Ами, ние сме от корпуса за бързо реагиране. Хайде бе! Хайде, ще хубавите дами са малко. Здрасти. Заповядай. Здрасти, Бонев. Разходка ли? Рангелов.
Ела да направи себе една делегация. Не, бързам. Ела тук за малко. Бързам, бе. Трябва да нахраня лелечо. Купил съм от царевичето брашно. Ето. За малко. Защото няма магазини за храни за животни, аз купувам от магазини за детски храни. Ела от другата. Какво сме се ли да тичаме през чуждите прозорци? По-добре да вървим. Той ще дойде, що му обещал. В склад с празни ръце не се влиза. Аз така си направих и вилата, и оранжерията. С твоята пристройка какво става? Бави се нещо. Какъв си потаен и ти, Комшо. И да не кажеш нищо до сега. Какво бе? Тая книжка на кръста ти. Празна колъвка. На нас не тия. Верно бе. Ако искате, вярвайте. Свободно се продават. Що насрещна някъде, трудно се върти се малко така, да и се види крайчица и хукват като зайци. Абе, ти си само за лидер на зоната. Аз и друг път съм ти го казвал. Не дай, готин. Не дай да се опитваш да четеш уроците на историята напред. Абе, то не се знае дали... Докато дойде Виделов, така ще я канаме. На оперативче. Той добре познава протокола и смятам, че няма да се сърди. Какво стана, бе? Ще дойде ли Виделов? Не се безпокойте. Ние сме дискретни. Този номер минава само пред дребната риба. И аз се опитам при някой като Виделов и тук ви ще прибрали заедно с Кобурчев. Охо, що подписи съм взел, що материали съм купил. Отдавна се каня да те питам. Абе, я ми кажи, има ли сметка в тия коши? Ей, Рангелов, айди, идвай тук. Сега ме да е 7 лева килото. А до година ще стане 10. Седай при другите, аз ето. Дай ключа от гаража. Ключа? Не виждаш ли колко съм взет? Я бръкни тук в джобчето. Какво е това? Абе, чаках един тиквеник да ми донесе едно агне, ама я върви при другите, де. Ето го идва. Абе, не може би да строи за държавата вечерина тема. Опознай съседа, за да го обикнеш. Добър вечер. Какво е това и нещо? Върнете ме в оркестъра, както казват хулигани. Готински виновен за всичко. Гейли, я да го видим. Той е готински. Готински. Доръжел. От името на зона В2, както и от мен лично, приеми това капиталистическо питие.
е човека. Браво! Браво! На време. Нагоре! Трябва да си промениш мнението за Готински. Хубав човек е той, хубав. Лоши хора в зона В2 няма. Танцуваш ли? Да. Госпожице, моля. Как е хубавото зъбче. Минали. Любимото ми пето. Другарю Виделов, няма да повярвате, но тъкмо преди да дойдете си говорихме за вас. О, така ли? Знаете ли за какво? Може ми се питахме, дали имате възможност, дали можете да ни помогнете за мрежата на Вирджиния, отстъпи ми за един този свой кавалер. Милчо, ти се напи. Име! Милчо! Извинете. Ще разбереш готовата работа. Всичко съм уредила. До една седмица паспорта ще го имаме. Ела, майче. Ела. Не тая дъвка от устата. Бъди разумен. Виделов ми обеща. Моля, Милчо, бе. Стига. Остави ме на мира. Милчо. Гледат ни хората. Пусти. Заповядайте. Сядай, бе. Ще вземете ли едно аперитивче или... Рангелов, ти какво там, а? Нещо да липсва, прибори, чашки? Не, всичко е наред, всичко е наред. Основание за безпокойство няма. Кой каза на здраве? Значи губленина. Много се търсят. Да, но... На здраве, маестро. Доста скъпи. Значи много се търсят. Да, за това, ако можете да ни помогнете. Вие сте толкова очарователни. А сега изненадата на вечерта. Обаче цялата тъжба с впечатлението, че вие се знаете. Слушай. Чакай, бе. Откачен човек. Оставете го. Ще му мине. Къде тръгна? Върни се! Ира фурор, бревис ест. Както казват старите римляни, гневът е краткотрайна лудост. Върни се, бе! Приятел! Не дай. Не така. Така нищо не се постига. Дай. Пусни.